going now. Какво правите? А сега се скрит, Мираж. Сега чувам ли се, бе? Да. Чуваш се, да. А, добре. Абе, някакъв сарал от 7.1 ми е вкарал като... Променил ми е драйверите в Дискорда и в това някакъв апдейт. Той не е препоръчителен да се ползва. Какво правите? Ми... Аз искам да... Извинявай, бабо, кажи. Не, не, апдейт, аз съм апдейт на Windows и логвам и няма ни чувам ни... Ме чувате ви какво става? Да, скоро набирам пишел при тебе заради календара, но явно точно тогава е възникнал проблема. Окей, оправих, добре, супер, текст. Where are you going now? These contracts. Живи ки сега. Аз да кажа, че този бос изглежда много лесен. И трябва да убия. Аз абсолютно съм съгласен по между другото. И аз съм съгласен. Реално, първата фаза е изглежили са, третата е супер лесна, втората е изисква малко позишение. They are liberators, Nihad. Not merchants. Не, според мен не сте по-лесен спрямо от други финални босове. The price of liberty should be enough to feed us. Да, съжаление. Зод беше пъти по... Ако не обожи, аз да кажа. Не съм съгласен с вас, за съжаление. Съжаление. Така изглежда много бързо, човек. А клипчето ти е много лесен. Има хореография, която... Босът е високотехнически, с супер много хореография. Хореографията, какво да ви кажа, на крак от маса. Ние сме голяма сила там. Босът е... Е, си спускали стрима? По технически... Да, виждате се идеално. Кримсън, ела горе в това да ти обясна за календар. Добре. Просто ще го представим. Дано да успее, тя много ще се радва, смисъл такъв. Знаеки как сме с хореографията като цяло. Да знам аз какво съм, да знам, че не съм най-големия. И просто... Много танци манци, да. Да, и танци манци са силната игра на брата си, наш се знам как се помни. I do not want you to mistake my words. Как е танцора тук? I am only looking out for you, Yasadiki. It is no inconvenience to stand up to her. Do you think yourself some hero of tomorrow? The next Gilgamesh? Ezot беше много потруден бос. Son of a public servant who dedicated his life to the betterment of his people. Ма той беше и end expansion бос. And forgotten. Според мен е абсолютно. I am honored you think I could reach such heights. I may just aim for them. That is not at all what I said. Нашето клипче на на експериментите, също изглеждаше супер лесно, а пък държахме по нос сумати време. Such crowds. Something important must be happening. The Khalifa has been summoned to the Winter Palace. It is surely his wealthy retinue that drives this crowd. Аз ще уно съм надял. Аз също. Perhaps they're in the mood to offer donations. Ah, I see your meaning. A little sleight of hand to sharpen our wits. If this contract will not feed us, the Hirafa might as well. Стрима е идеален човек, защо няма... Е, играта е добре, нали? The merchant has left his purse on the table. An easy one to begin with. Better leave before they notice. При резолюция тя не има... Може да е тя още едно тема. I will pick them out. A keen eye and an agile hand. A formidable duo. Какво каза? Резолюцията, викам, не е много добра. Има много силна интерна връзка. He must have something about him. Ама ти отдолу избрали си... някаква резолюция или? Now. Да, на 2К е гледам, на 40 пиксела, но като се движи бързо и има, как се казва така, интерференция, забавяне при възпроизводството. Само при мен, ако тях се е идеално.
Айде, отрепаха ме! По-бързо? Да. Една жена ме накара да открадна една турба с пари и стражата ме хвана и ма кълца. Де си колизер бе те? Дете съм в момента, виждаш? Не. Не. Кристина, стига, бе! Какво да ѝ помогна? Колко пъти? Колко пъти? Какво искаш, Кристина? Какво искаш бе, Кристина? Крикса. كل شيء بخير يا صديقي. يسرني لقاؤك. لقد عدت إذا. Good to see you, Bastian. Pay for your sins! I want to talk to you! You can't hide from us! Къде се скрия, моя остава? Нали си нинджа, бе? Що се криш? Бой това е? Откъдах една турба пари и маконят, бе. Още. Е, биги, бе! Ами че лесно. Бъжка сте и на забавен каданс. Това ще ма разкрак да те ня. Stop! Please! Ahoy! Hold on!
Как се ползват тъпите колби, бе, мая му сега? Едно? Не, не става. Може би с ку? Ку е да пръш. Ку е да си рекуч коне. Взял на кетревия, да, и дигна кръвта. Добре. Добре, тир. Здрасти. Нека познава се с космоса. Елвин. Игра в класика. Радо. Добра вечер. Как Радо играе Assassin's Creed играеш? Добра вечер. Сники, сники. Добър ден. Аз продължавам. By that stall. She's got some coin. За съжаление, сами чакай. Ей, така, аз ти казах, играй Алианс. Но в нощ ще направя Алианс. Ме ли съм поля гледах, мис Пакистан е много красива. Но разбрах, че освен мис Пакистан имало миси в Пакистан и... Мис Транс Пакистан. Какво ти значи? Аз имам идейка. Nihal would have gone to Dervishes. Yes. I pray she is all right. Khilafa guards need little reason to introduce us to their iron bracers. My guard up. Вие какво ще правите? Мислите ли да ходите в инстанция? От останало време за райд, бе. Един да лога у нас. Това е среда. Ако се съберем, съм на вид за да направим някой друг. Аз бих се тествал да танквам дънжа.